Националният дебатьорски форум вече е обявен и е време да разгледаме формата за записване в него. Както виждате, сме предоставили доста детайлна информация, която се надявам внимателно да сте прочели. След като сте направили това, след като сте се запознали с условията за участие, е време да се запишете. Как да го направите? Разбира се, с формата. Формата има две опции. Да се запишете индивидуално или групово. Съответно, силно препоръчваме, когато има група от дадено училище или учебно заведение, да използвате тази опция. Но преди да стигнем до там, нека да запишем основните неща, които знаем. Знаем името си, знаем кога сме родени. Така. И знаем в кой град или учебно заведение сме. Знаем и телефонът, както и електронната си поща. Така. Тук отговаряме дали сме учител, треньор, студент или ученик, съответно дали има клуб по дебати в учебното ни заведение. Ако искам да регистрирам само себе си, ще ме прехвърли към страница, в която ще трябва да опиша опитът си. Аз съм абсолютно начинаещ в дебати и това ще бъде първото ми състезание. Сам ще заплатя таксата си за участие и с това приключвам формата. Лесно, както виждате. В ситуация, в която обаче трябва да регистрираме група, ще трябва да се попълни малко повече информация. Разбира се, започваме с абсолютно същата информация, свързана с имена, дата за раждане, учебно заведение, телефон и т.н. Така, в тази ситуация да кажем, че съм треньор на клуб и искам да заведа група ученици. За да направя това, когато заявя, че ще регистрирам група, пред мен ще се отвори форма, в която ще мога да регистрирам имената и на останалите. Да кажем, че Иван е роден на 1 януари 2001 година и съответно телефонът му е не най-реалистичният. Иван вече има 1 година опит в дебати и е участвал на SDA Open 2014 година, където е застанал на 12-то отборно място. Така, Иван е единственият ученик, който ще заведа на форума и се нуждаем от това да ползваме стипендия от Асоциация Дебати. При това положение пред нас ще се отвори формата за получаване на стипендия. В нея ние ще трябва да напишем кратка мотивация защо искаме да участваме във форума, а също така и хората, за които кандидатстваме за стипендия. В момента нашата група се състои от 2 души. Моя милост и Иван, който е от ученика. Да кажем, че аз имам възможност, получил съм от някъде финансиране или пък един бог знае, от училище и така нататък съм получил финансиране. Съответно ни трябва финансиране само за Иван, затова записвам в това поленце, че ни трябва финансиране за един човек. Потърсили сме финансиране от различни места, потърсили сме и хора от нашия град, които ще участват във форума, но не сме намерили. Тук записваме всички места, където сме търсили финансиране. Колкото по-детайлно отговорите на тези въпроси, колкото по-внимателно отговорите, толкова по-голям шанс имате и вие да получите стипендия. Това, което ни интересува и това, което искаме да ни покажете, е, че сте потърсили възможност. Защото възможности има, въпросът е всички заедно да се опитаме да ги намерим. Колкото повече солидарност проявяваме в това отношение, толкова повече ще се развиват дебатите в страната. И така, след като сте попълнили внимателно всички полета във формата за записване, натискате бутона и с това записването ви приключва. Информация за това
дали е одобрено участието ви и дали ще получите стипендия, ще бъде получена до 22 април 2015 година. Благодаря ви!